Връщаме се в ефир и продължаваме с новата рубрика Нора Стучкова, която е вече в студиото. Започваме преди всичко с икономическите новини от седмицата, събрани в няколко минутки. 12 февруари, понеделник, у нас. Председателят на Комисията за финансов надзор Карина Караиванова пое ангажимента да оповести заплатите на ръководството и служителите на Комисията след промяната на закона и в модела на финансиране на КФН. Комисията се финансира изцяло от събираните от бизнеса такси. Председателят на Комисията ще получава 13 146 лева заплата. Основното възнаграждение на заместник-председателите ще е в размер на 12 003 лева. Член на КФН ще получава 11 400 32 лева. По света, биткоинът може да се срине до 900 долара в най-скоро време. Това прогнозира анализаторът Майк Маклоун от Bloomberg. Според него, нестабилността на пазара на криптовалутите ще окаже негативно влияние върху курса на неговия основен играч – биткоин. В края на декември 2017 година курсът на биткоин достигна историческият максимум от 20 000 долара. В началото на февруари 2018 година курсът му се срина до 6 000 долара. Днес биткоинът се продава за 10 538 долара, а се купува за 10 602 долара. Понижението е с 4,42 процентни пункта. 13 февруари, вторник, у нас. Трудовите борси за летен туризъм още не са стартирали, но от сега е ясно, че кадри няма. Само за курорта Слънчебряг не достигат 15 000 работници. Хотелиерите са в паника. Офертите за главни готвачи тръгват от 2500 лева, а за помощниците в кухнята от 1300 лева нагоре. За сервитьорките заплатите ще бъдат от 2000 до 3000 лева. У нас. Планираната продажба на активите на ЧЕЗ България се отлага, твърди чешкото издание Лидовки. Според него, продажбата на 6 дъщерни компании за повече от 8 милиарда крони е била поставена под въпрос от надзорния съвет на ЧЕЗ. 14 февруари, сряда. У нас китайските туристи през изминалата година са били над 30 000. Работи се за директна авиолиния между София и Пекин, както и за общ Балкански пул. Стана ясно на неформалната среща на ресорните министри на Европейския съюз в София. Министрите обсъдиха развитието на индустрията и икономическия растеж. У нас от 2 до 3 пъти ще скочи цената на санирането на жилищата. Предупреждението идва от бизнеса, а причината е в предложените промени в наредба, според която високите сгради до 28 метра или 10 етажа ще се изолират само с 100% негорими материали, дори и най-малките като дюбелите, например. Да, от тези новини, Нора, няма как да не ти извади очите новина номер 1. Комисията по финансов надзор с рекордни заплати. За какви заплати? Да прочетем пак. Председател 13 000, заместник-председател 12 000, член, обикновен член 11 000, директори на дирекции 5100. А какво става? За депутатските заплати се вдига шум до небесата, а това? Това е един малък парламент като разходи. Това всъщност го обясняват всички тези заплати, които виждат нашите зрители. Го обясняват с това, че всъщност тази комисия раздава разрешителни и контролира бизнес за милиарди. И какво от това? 13 делено на 2 прави 6 000 евро. Само за сравнение, 2500 евро е заплатата на начален учител в Брюксел. Само да кажа. Сравнение обаче с 20 лева, 100 евро, които получават нашите пенсионери, това наистина изглежда безобразно широка ножица. Да. Аз по принцип съм против сиромахомилството, т.е. примерно Борисов управлява бюджет за 110 милиарда, а получава 5 бона заплата. Но гледайте тук, кой получава повече от нашия премиер. Ето, това е шефката на надзора. Преди малко нашите зрители видяха таблицата. Гледайте за каква ножица става. Актюер, знаете ли какво значи? Това е застрахователен надзор, да ви кажа. Хората, които всъщност контролират бизнеса за милиарди. Можете ли да си представите, в днешна България бизнес за милиарди не е индустрия, не е металургия, не е нещо друго, а за страховки. Тоест, продава се за страховка страх. Страх, че нещо може да ти се случи. И това е милиарден бизнес. Другия милиарден бизнес са финансите. Третия милиарден са IT-тата и там всичките заплати са над трибона. И да, ама там е частен сектор. Тук си все пак. Да, но да видим, например, заплатите. Ето сега ще ги сравним тия високи заплати, които получават в КФН с заплатите в Видинско, да кажем. Само преди да направим съпоставката, защото то е ясно, че ще е зверска. Ами да. А
Кой ги гласува тези заплати? Тези заплати си ги определя комисията. Сами? Сега да ви кажа нещо, което малко... Значи, тази заплата се формира от таксите от бизнеса. Тоест, застрахователният бизнес плаща такси и от тези такси се определят, се отделят парите за тези заплати. Да, искаш да кажеш, че парите не минават през държавния бюджет да се преразпределят, а директно си ги... Все тая. Да, защото застраховките по принцип касаят абсолютно всички сфери. Тоест, ти не можеш да правиш никакъв сериозен бизнес, било държавен или частен, ако не си застраховаш бизнеса. Извинете, в днешно време никой не може да прави какъвто и да било бизнес, ако няма застраховки. Да. И това застраховките не са срещу земетресения. Ти колата не може да си караш. Разбира се. Така че наистина бизнесът е огромен и заплатите са ето такива, но аз държа да ги сравним, докато на хората още им стоят 15 000, са сетия заплати. Погледнете за какво става дума, колега. Аз много, първо трябва да ти кажа, че много съмнявам, че във врата средната заплата е 1000. Това е от данни, това са данни на НСИ. Значи, ние се съмняваме или не, но има все пак Национален статистически институт, който показваме Видин почти 700 лева заплата, направо 350 евро. Хората Видин, между другото, е един от въобще Северозападна България от години, от десетилетия, може би е един от най-ударените от този преход регион, който хората нямат и работа. Спомням си, че имаше подобен скандал преди време. Комисията, как се казваше тази комисия, имаше един професор на нейно чело. Та комисия, която трябваше да отнема незаконно придобитото имущество. Комисията с К беше един професор. Комисията за отнемане на противозаконното Кушлев. Комисията Кушлев. Кушлев, точно така. Той спомням си, че и 7000. Да, но и той сам си пишеше заплатата. Аз това си спомням, че и тогава беше голям скандал. Тоест, това не е някакъв прецедент. Комисиите сами да си определят заплатите, което е скандално. В прехода, само да обясня защо се получи това. Например, в този преход, за който непрекъснато говорим, че, нали, меко казано, просто изключително вреден за държавата България и за българите, значи създадоха се едни комисии, които буквално имат статут на първо институционен, как да кажа, на съд първа инстанция. Съд първа инстанция, комисия за защита на конкуренция срещу нелоялна конкуренция, КЗК. Това е, ето ти, типичен пример. Той дублира съдилищата първа инстанция. Да, там отиваме и се жалиме и налага глоби. Не само административни, но и много солени глоби. Да, спре бизнес. Тези комисии, които бяха нароени, комисия за финансов надзор, КЗК, комисия Кушлев, всички им бяха дадена изключително, на тях не бе. Също като прокуратурата. Значи в манията си ние да разградим държавата, комунистическата и тоталитарната държава, ние направихме изключително глупави ходове. Ние започнахме не само да дублираме институциите и тяхната работа, примерно дознанието. То не тичеше от МВР обратно в съда, това от 2000-та година насам непрекъснато го си разменят отговорността между МВР и всички останали части от правоохранителната система. Също е и тук. Създаваме допълнителни структури, които ще съдат, разбирате ли, бизнес отношенията. Защо те да не отиват в първа инстанция съд? И оттам идва това отклонение. Заплатите да не се определят централизирано, а самите комисии да си ги гласуват. Аз съм работил в тази комисия защита на конкуренцията и трябва да ви кажа, че там са това заплатите едно. Но тия комисии имат едно наречено ДМС. Допълнително материално стимулиране. Значи заплатите, които и да ви се виждат, уважаеми зрители, това нищо не означава. Вие не знаете просто за какво става дума. Да. По 3 или 4 пъти отгоре върху заплатата. Така. ДМС-то обикновено. Особено за ръководителите, искам да кажа. За дребните служители надолу, под средното ниво, не говорим. Говорим само за председатели и членове на комисията. Ето ги, виждате ги в комисията за финансов надзор. Ама ти казваш, на тях не бе. Действително ли е така? Няма ли институция, която да следи все пак или... Сметната палата. И какво е това? Какво от това сметната палата? Чакайте, да ви обясна. То не е незаконно. Ние това показваме. Тези заплати не са незаконни. Ще видите колко още по-ужасно е всъщност положението. Сметната палата може да констатира нарушението, но не може по никакъв начин. Тя не е санкционен орган. Ма то не е нарушение. Само да кажа. Дори да е нарушение. Дори да е нещо, сметната палата само го констатира. И оттам нататък кой всъщност налага наказанията? Кой всъщност контролира дейността на тия комисии и комисийки?
Кой всъщност е над тях? Министерства? Не са ли към министерствата? Не, разбирате ли, те се избират от Народното събрание. Какви министерства? Вие разбирате ли за какво става дума? Айде да фанеме Кевър. Малко по-нататък ще стане въпрос за заплатата на тази интересна организация, наречена Комисия за енергийно и водно регулиране. Докараме по реда, предлагам, защото така са ни направени и покритията. Да видим средната заплата в обществения сектор. В сравнение с всички останали показани до тук заплати, тя е 1180 лева. Това са 500-550 евро. Ето. Това е в обществения сектор. Да. 550 евро. Пак да кажа. Брюксел 2500 лева заплата за начален учител. Нали? В смисъл. Къде е, както се казва, България, къде са европейските държави? Пак заплатите започват да тръгват нагоре. Има едно добро нещо във всичко това. Доброто нещо не е ножицата, но доброто нещо е, че когато започне да се дига заплатата в обществения сектор, започват да се дигат лихвите, започват да се вадат на светло капиталите, защото до сега ти дават 0% или отрицателна лихва, ако си държиш парите в банката. Да. Затова всичко бяга в биткоини, в някакви такива финансови балони. Защото всъщност ти нямаш реална полза да държиш огромните си средства. Не всички хора са по 100, 200, 1000, 5000 или 50 000 лева. Има огромни, по-късно ще стане въпрос, колко пари има в банковата система. И се оказва, че всеки един българ има по 10 000 на калпак. Нали? Ама това е осреднено. Той имаше един, имаше една така статистика, че Иванчо се е удавил в река с средна дълбочина 5 см. Да, на места е 5 метра, да. Нека да покажем и президента. Говорим за всички, дайте да ги караме подред. Президентът в медиите излезе, че има около 35 години стаж в авиацията, което се добавя върху неговата заплата от 7080 лева, т.е. по 1,6% за всяка прослужена година. И изчислихме, че нали, повечето колеги в медиите са го изчислили около 11044 за президента на републиката. Пак да кажем, това е едно от високите, много високите заплати в държавната администрация, но все пак става въпрос за президента на държавата. Да. Нали? Дайте да минем нататък депутатите. Нека, да. Понеже всички се закачат с депутатите, дайте да видим заплатите на депутатите, които стават. Значи това е основна заплата 3400 лева, върху която естествено имат клас по прослужено време, имат различни добавки, както имат пари, които са за сътрудници и така нататък. Т.е. заплатите са много по-високи от тази средната, но не са уеднаквени. Не имат по-голям трудов стаж. Базата. Искам нещо да кажа за процента за трудов стаж. Непрекъснато и периодично работодателските организации се опитват да ни кажат, че този процент, аз примерно имам 45 години трудов стаж, непрекъснато се опитват да ни кажат, че този стаж не трябва да се олихвява, както се казва. Т.е. класа прослужено време трябва да се махне. Аз искам да ви питам, вие сте млад човек, как си представяте, че човек 30-40 години трудов стаж, това няма да се отрази на неговата работа. Да. Тоест, може ли да сравниш един човек с 30, 20 години трудов стаж с този, който сега прохожда? За да може да се дадат, това го предлагат и от работодателските организации, за да може да се даде път на младите. Нали, да им се вдигнат малко заплатите, защото действително има комисии, в които заплатите са спрямо българския стандарт, окей, но има комисии, в които тръгваш 300-400 лева. Да. Има в БАН, примерно, младите учени тръгват с заплати по-ниски от тая на чистачката. Така че, действително има диспропорции, които аз се надявам правителството да вземе мерки и да ги оправи. Колко взима министър-председател? Министър-председател. Да покажем министър-председателя колко взима. Господин Бойко Борисов взима 5487 лева, но има 1% за прослужено време и поне изчисляват колегите, ще има 30 години трудов стаж, нали? Той все пак не е на среден възраст човек. И му изчисляват заплата на 7133 лева. Това е условно. Ако се приспадне 1% прослужено време. Да изчисля, искам да направя едно изчисление. Колко повече взима тази госпожа? Помниш ли името? Да. Председателя на финансовия надзор. Председателя на... Не помня името. Тя е на 13146 и господин Бойко Борисов му вземи основната заплата. Да? Защото колко? И тя сигурна. 5487. Без прослуженото време, просто основната му заплата е. Ами разликата е 7650. Така. Госпожата не знам за какви милиарди отговаря, но премиера, никой не може да ме опрекне мен, че съм симпатизант на премиера, но да кажа. Премиера управлява бюджет 110 милиарда лева. И взимае тази сума, колкото началния учител в Брюксел.
Време е наистина да спрем да се правим на сиромахомили. Време е наистина да оправим ниските заплати и да дадем възможност на хората да работят. Както министрите на партия Атака, включително и нашия областен управител, който пътува и може би няма да успее да дойде в нашето предаване, за да го питаме каква е инвестиционната му програма, но всички те се опитват какво? Да привлекат пари, да отворят работни места, при това с по-високи заплати. Това усилие трябва да се подкрепя. Е, добре. Ама не да го правят, примерно, Министерството на економиката с министъра на Атака. Трябва да го правят цялото правителство. Добре. Това трябва да е ангажимент. Тук господин Сидоров разказа как са се подхилквали. Ето ти е реципрочна ситуация. Илян Тодоров. На какво се хилат, искам да попитам. Илян Тодоров успява да докара инвеститорът Хикс, който инвестира в някаква мощност 100 милиона лева. Трябва ли Илян Тодоров... Пет континента събира инвеститори и тук в София област. Виж сега, трябва ли Илян Тодоров като политическо лице, което е ангажирало и успяло да намери инвеститор тук да построи нещо в област София, трябва ли да вземе процент от тази инвестиция? Защото ако следваме логиката на КФН, трябва. Трябва да вземеш 5%. Той ще стои на една 1000-2000 лева заплата. Нали? Ще се трепеше, ще е виновен за всичко. Аз съм против, трябва да кажем, аз съм против това. Не трябва по този начин да се обвързва политика и бизнес. Трябва политическите лица да имат достатъчно респектиращи заплати, които да са им достатъчни. Абсолютно за качествен живот. Но трябва да е еднакъв аршин. Не може за едни едно, не може за точно КФН така. Друго. Именно поради това, аз ви казах, значи грешката е системна. Тя се корени назад във времето. Когато ние започнахме да разграждаме държавата 90-те години и в началото на 2000-та година започна да се крои на ново държавата, е тогава се нарушиха и комисиите, които подменят всъщност реалната, а т.е. дърпат от властта реално на държавата. И започна като някакви такива държава в държавата да съществуват. И затова са им заплатите такива. Дайте тоя КЕВР. Значи, моля ви се, дайте да покажем на КЕВР заплатата на председателя на КЕВР. Той ни е много любим тук в този ефир. Значи Иван Иванов получава, нали, това основно. Това не ме притеснява. Значи, тази заплата ли? Не ме. Не, тази ли? Заплата. Три не пъти, ме притеснява. Три пъти средна заплата за сектор. Как не ви притеснява? Не ме притеснява. Той увеличи ли заплата? А то увеличи ли водата? Да взима. Не. Увеличи ли водата за всички? Аз казвам, че председателя на КЕВР трябва да взима повече. Аз смятам, че КЕВР първо е една институция, която трябва да бъде сложена под шапка и контролирана. Ако аз съм председател на защото КЕВР, тя е една от комисиите, които върху тях има небеса. Ако аз съм председател на КЕВР и си кажа, абе, знаеш какво, тази заплата от 5000 не ми е достатъчно, мен ми трябва 10 да живея. Колко по-склонен съм на корупция, ако считам, че това, което взимам спрямо отговорностите ми, които действително са големи, не отговаря на реалността. Само да ви кажа, че ако вие от малък сте научени да си пипате чужди пари, няма заплата, която да ви спре. Това са различни неща. Човек склонен към кражби, към измами, това се възпитава в детска възраст и не се лекува. Това е надолга, както викат рознаците. Обаче, ако заплатите трябва да са достойни. Вие сте абсолютно прав. Не може да си контролер, нали, на цял сектор енергиен и да получаваш колкото началния учител в Брюксел. Не може да си премиер на европейска държава и да получаваш колкото началния учител в Брюксел. Това действително е така. Много обаче... повече, това, което казваме, че много повече ме притеснява решението на КЕВР за 20% отгоре на водата в Ямбол, отколкото ме притеснява заплатата на този. Разбираш? Това е, което искам да кажа. Тия много неща, знаете, някак са свързани. И ще ви кажа. Свързаните неща са с това, че в един момент тия заплати се оказват твърде големи. За общия. 96% са в малки и средния бизнес. Хората имат по 1000-1000 нещо лева заплата. Разбирате? Всеки се стреми да става политик. Защо? Нещото може да я върши тази работа. А защото да се уреди на някой пост, некъде където може да получава по-голяма заплата. Ето това е порока, всъщност, който поражда целият този дисонанс. Дай да видим. Изкарвам последно, статистика. Да. Статистиката за богатството на българите. Богатството на българите в момента се изчислява на 73 милиарда лева. Само да кажа, че бюджета целият ни е 110 милиарда. Годишния бюджет на държавата. Какво означава богатството на българите? Това са пари, които са в банките.
тези, които са извън банките, по джушеци и по офшорки, не влизат не хващат, в тази цифра. Да. Това а е тези в биткоини, тези в офшорки... Въобще не са в тук. Това е статистика, която е изкарана от инфограф. Много е куха тази статистика, Industry Watch, това са официалните данни обаче. Дори да. Само тях да ги вземеш, които са в банките, се прави по 10 247 лева на калпак. Пари на всеки. Да. На детето, на възрастния човек, нали? На всеки един от нас. И ако видяха нашите зрители добре графиката, се оказва, че има нещо особено за нас. Българите след 2008 година отказват да взимат заеми. Тоест, преди това, преди 2008, по строителния бум, много повече хора са задлъжнели. В този период от 2008 до 2018, за последните 10 години, българите са се освободили в голямата си част от заемите си. Но така или иначе, най-много харчим за жилища. След това за храна, след това за жилища и след това за всичко останало. И знаете ли, като си платиш заема за жилището, като си платиш храната, и нямаш пари ни за образование, ни за култура, ни за дрешки, за на децата. Ама статистиката те изкарва с 10 000 в Но банката. Но ти се изкарваш като един блажен българин с 10 000 лева в банката. А благодаря на Industry Watch, благодаря на Нора Стоичкова. Продължаваме с втората част от икономическите новини. 15 февруари, четвъртък, у нас. Агенцията по заетостта отчита 7,2 на 100 безработица за януари. 237 322 са регистрираните безработни през януари. Най-ниската численост от 2004 година насам. Среден доход на човек от домакинството през четвъртото тримесечие на 2017 година е 1449 лева. Това е увеличение с 9,3 на 100 спрямо същото тримесечие на 2016 година. Разходите на човек са 1368 лева, което е увеличение с 13,2 на 100 спрямо същото тримесечие на 2016 година. Най-много харчим за храна – 31 на 100, след това за жилище – 18,8 на 100, за данъци и социални осигуровки – 12,2 на 100, за транспорт и съобщение – 10,5 на 100 от средния доход. 16 февруари, петък, у нас. По инициатива на областния управител Илиан Тодоров за привличане на нови инвестиции в областта, главният секретар на кабинета на нейно превъзходителство губернатор Линда Дисо, господин Джошуа Пулс, благодари на господин Илиан Тодоров за прекрасната идея за съвместно партньорство, като е насочил тази инициатива за сътрудничество и развитие директно към кабинета на премиера на Виктория, Австралия. Следвайки план за привличане на нови инвеститори за развитие на най-голямата област в България, областният управител Илиан Тодоров от Атака планира подобни споразумения с области в Индия, Япония и Канада. Вчера у нас Асоциацията на индустриалния капитал в България, Българската стопанска камара и Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България настояха за предприемане на дипломатически стъпки България да стане разпределител в енергийния проект Бял поток. В писмото до премиера Бойко Борисов, вицепремиерът Томислав Дончев и енергийния министър Теменужка Петкова се казва, че работодателските организации са били информирани от български фирми с контакти в правителствените среди в Туркменистан за ускорено придвижване на проекта Бял поток, който заобикаля България. По тръбата Бял поток, Туркменистан ще доставя в Европа 16 милиарда кубометра газ през 2022 година.